Знаете ли, че можем да подготвим кожата за дълбоко почистване без пара? С хидратиращата пудра на Анаотан подготвяме прясно билково гелче без консерванти. Толкова е щадящо и силно, че подготвя кожата за дълбоко почистване и всяка една друга козметична процедура в салон 6 пъти по-силно от машината за пара. Ето и как се приготвя. Взимам 30 мл топла вода. Приготвям си шпателка за бъркане. Тръсвам 5 пъти. Разбърквам, за да няма бучици. Тръсвам още 5 пъти. Разбърквам отново. И оставям за 5 минути. И ето резултата. Трябва да се превърне в течен гел. Това количество, което забъркахме в 30 мл вода, е предостатъчно за процедура на лице и деколте. Ето как се нанася. С шпателка или с ръце нанасям щедър слой. Разнасям.